какво ще ми се падне? Няма да е наистина. Но какво? Пак ми даваме. Брат, виж сега тук те може да снимаме двамата, ако искаш. Не бе, с Брайан тук да дойде при мен, ако иска. Добре. Не, хайде, чакай. Сори, че видяхте малко телефоната на бях преценил. Тук има Давай, 510 гема. Ред. И мисля, че вече имам голчек. Тук вече аз плей една. Плей рекордо. О, трябва да цъкам с всичките пичове. И в кариерата 15 минути. Добре, време е да отворим. Колко коня? 94, 10 за лонгшот и 3 за канибал. Че честно ви казвам, че малко разлика. Кило. Какво ще да 2 джема хора, това ще мисля, че ще отбира. Че, моля ви да вършите. 100 коин. Вандал, дам, мало гата ще бъде не джак. Бере Педре. Никой. Evo, 5 časa še čakam, evo tukaj otvorite. To tu si digle, to ще си диgle. Аз съм го ползвал.
се видим когато... То би доста. Аз мога да ги стънна. Брат, тихо е. Няма лошия случай. Снимаме. Да. Няма лошия случай. И тук не знам къде. Ето тук къде знам, ще го приедем. Окей. Нас ми точат много обаче. Трябва да се върна чак в нашата база, където. Където. Изчекам да се върна и горе. Искате ли гост? Пишете горе. Искам да пишете, искате ли гост, защото тук имаме един приятел, който може да се присъедини към този въпрос. Него примерно е нов на видим неговите. Трябва да напишете. Ако може да записам с неговия канал, за който ще ви остава линк. И победа. Поредна победа. Диджия да представя горе и тази игра. Диджия да кажа. И хора пускам последна игра. Кое го изпръска, бе? Брат, бе, че игра. Ще го научим да говори, но аз съм много още учителя, така че... Проблема е, че той има печагата, който тествахме в миналото видео. А той има кулата, следователно. Тук направо разбихме. О, тук някаква бомба много мощна. И така. На 104 кръв ще успея ли на 104 кръв? Идва 7 левел. Ще хвърля отгоре едно такова. Да стъмвам хората и отгоре. Мамка ти лева. О, убиха Така ме! настрани. Не, брат, стига. Спира, какво бе? А, брат, На стига. тръката няма да чу. Ала не искам. Аз на твоето клас съм лева. Проблема е, че съм победен. И кога искаш да снимаме заедно? Ето го и госта, може би госта. Пишете дали ще снимаме заедно. Веднага ще го направя. Да Ще пишат. снимаме двамата с... И така хора. Чупите бъдете в моето видео. Очаквайте. Васька, следващото видео. А не малекъв баджак. Следващото видео ли ще играем двамата? Ай, Очаквайте следващото видео, може би утре или до вечера. Ще видим дали ще ни брат. помогне да снимаме. тая бобокук. Проблема е, че тук трябва да започна да трепа много бързо, защото ето бич с гаша дойде и ще ми наби адски демидж. Дай. Той е напълен Пишете долу коментарите дали искате да цъкаме. и ще цъкаме. На една минута. Проблема е, че тук са двама вече. И къде Трансфер. Брат, без да правиш букук. Супер трансфер. Данчо, на телефон. Бати бе. Чули го? Ще спечелим ли и печелим тази Бе, игра. колко е Очаквайте в срамно. следващото видео да игра с Никол Николов.
И да. Чао, пичове. То да ми трудно беше, бе! Какво? Аз още даже не съм го изправил. Ало, Още не съм го... нищо му. Изтегли се тази игра. Не. Ще играем на Free Fire. Сега се изкъпва. Добре. Аре да се свърнем. Чакай сега, момента играя. Не те ли е срам да говориш с гаджето си, един човек? Не те е срам. Покажа. Не, аз предпочитам да играем в рак. Ще ходиш към гости. И какво правиш на тази гостина? Окей, запазва, да. Рарезва идея. Ама ми не подвежда табела. Пич. Ето правиш. Ето това си ти. Добре. Айде. Яко ли се е получил? Не знам. Според мен тук яко се получи при мен. Може би. Ще го свързваме. Аз в момента играя, бе. Ама дай на някаква друга игра. Ти постоянно играеш Free Fire, аз постоянно играя. Дай да измислим някоя друга игра. Стъмбъл! Стъмън газ, не. Да. Не. Що? Защото не мога да игра. Коя игра? Да. И последна игра. Отим да го убия от место. Гледаш. Коя игра? Free Fire. Ама нещо Free Fire. Гледаш само сега, Free Fire. гледаш. Виж. Виж. Ба, изтегли се фрак проеме. Free Fire е... Хора, ако искате да се абонирате за канала и натиснете кабанката. That helped me work up my appetite.